където днес е градската градина в центъра на столицата, по турско време е имало бахчи – зеленчукови градини. Когато разпоредил да се построи новия конак, който след освобождението ще стане княжески дворец, Митхат Паша поискал по европейски тертип бахчите да бъдат превърнати в парк. Това се сбъднало едва в края на 19 век. До столичното кметство, където някога бил харемът на софийския мютесариф Масхар Паша, първоначално дежуряла пожарната команда. Но после решили да вдигнат съдебна палата. Когато изкопали основите, княз Фердинанд се възпротивил. Височеството не искало срещу неговите покои да му се привижда храмът на Темида. После по проект на архитект Наум Торбов вдигнали градското казино. Сградата, издържана в пищен сецесион, през 1908 година става столичен увеселителен център. Имала кафене, зала за залагания и най-големия в София салон, където показвали театрални постановки, организирали балове, изложби, концерти. След атентата в Сараево през 1914 година Европа е обхваната от лудостта на Първата световна война. Двете основни воюващи сили, централните – Германия, Австро-Унгария и Турция, както и Антантата – Русия, Франция и Великобритания, се съревновават кой да привлече като свой съюзник на Балканите България. По разбираеми причини Антантата не може да обещае на българите и на София това, което те искат. Връщане на земите, които са окупирани от Сърбия в Македония по време на Междусъюзническата Балканска война. Все пак войната започва именно заради Сърбия. От друга страна, Берлин, Виена, Истанбул с щедро сърце гарантират на българите, че ще си върнат земите в Македония. Но българското обществено мнение е пацифистично. След преживяния погром в 1913 година българите не искат да воюват. Затова официално и опозиционните партии, управляващите, говорят за неутралитет с пушки при нозе. На този фон, като в истински пир по време на чума, софийският хай-лайф води разкошен живот. Всички усещат, че идва нещо лошо и искат да се насладят на момента. На 31 януари 1915 година, когато е заговезни, по традиция артистите от съседния Народен театър дават своя бал с маски. На маскарада е поканен и цар Фердинанд. Точно в полунощ, също 1 февруари, започва така наречения конкурс за най-добра маска. След конкурса някъде около 1 часа избухва взрив. Първоначално хората в казиното дори не разбират какво се случва. Султана Рачо Петрова си спомня. Всичко утихва. Госпожа Серафимова спокойно ми казва: фишеци, глупав сюрприз, но ето, че залата се пълни с дим, непонятно, може би пожар. Всичко се дига на крак. Поглеждам, поручик Бояджиев неподвижно е на стола си. Всъщност Никола Бояджиев, синът на началник щаба на армията генерал Климент Бояджиев, е мъртъв. Празненството завършва с трагедия. Освен поручика, на място са убити дъщерята на военния министър генерал Иван Фичев, Мара, Цветана Христова и художникът Петър Милев. Ранени са и още 8 присъстващи на бала. На 1 февруари премиерът Васил Радославов записва в своя дневник: според доклада на столичния градоначалник, атентатът ще е дело на анархистите. Той се съмнява в Христо Дежурни. Обявена е награда от 20 000 лева за сведения, които биха довели до залавянето на извършителите. Под специална охрана с файтон от ВМРО в полицията като свидетел изпращат Санко Антов, четник на организацията от Кукуш. Той посочил като извършители на атентата в казиното двама нему познати анархисти. След ден в полицията се явил още един свидетел – Христо Иванов Дежурни, личност крайно фамозна и загадъчна. Наричали го Дежурни, защото бил замесен във всички обичайни афери и атентати, както в София, така и в страната. Знал е 5 езика, но никой не можел да гарантира какъв е по националност. Говорил е гръцки, турски, сръбски, руски и български. Минавал за сърбин или руснак. Със сигурност Дежурни бил замесен в 2 провалени преди това атентати. През 1912 година Турция искала да взриви цар Фердинанд и руският император Николай II в София.
Руският император трябвало да дойде за освещаване на вече завършения храм Свети Александър Невски. Заради началото на Балканската война, пристигането му е осуетено. Атентата пропада, но от донесените от Турция 4 куфара с експлозиви, един от тях, четвъртият, е използван именно в атентата в казиното. Дежурният набеждава за експлозията в казиното бившия деец на ВМРО Викентий Поп Анастасов от Кратово, който бил чиновник в Сметната палата. Посочва също Ицо Сантов Кокошаница и Георги Илиев с прякора Дезертьора. Троицата се оказала удобна мишена, защото е замесена в покушение срещу адвоката, лихвар и народен представител Георги Добринович. Като най-известен, македонстващият Викентий Поп Анастасов, който има лична вражда с ВМРО, е нарочен за водач на терористите. С бой и изнудване следствието принуждава всички обвинени, включително съпругата на Викентий, да признаят, че са замесени. Единствено Поп Анастасов отрича. Разследването придобива политически характер. Под натиска на правителството и двореца, следователите Митаков и Чуклев търсят връзка между Поп Анастасов и външния министър Никола Генадиев. След обиколка в Западна Европа през 1915 година, Генадиев открито агитира България да се присъедини към Антантата. Затова поддръжниците на централните сили искат на всяка цена да го компрометират, че е замесен в атентат. Според следствието, зад събитията стои Сърбия, респективно Русия. Според обвинителния акт, внесен в съда, целта на атентаторите била да се внесе смут в обществото, да последва реконструкция на кабинета, Генадиев да стане премиер-министър, Поп Анастасов да стане градоначалник, да прибере на служба атентаторите, а след това щели да свършат и други работи, защото времената били мътни и благоприятни. Съдебният процес се води във военния клуб. Произнесени са 3 смъртни присъди и 3 с различни срокове затвор. Какво всъщност се е случило? За да привлече цар Фердинанд на своя страна като съюзник, Турция решава чрез атентата в казиното да въздейства на българското обществено мнение, като компрометира Сърбия, респективно Антантата и Русия. Атентатът е възложен лично от вътрешния министър на Турция Талат Бей. Той възлага задачата за изпълнение на Нум Тюфекчиев, българин от Ресен. Той е завършил пиротехника в Белгия, имал е фабрика за експлозиви в София, даже в известен период продава прослутите бомби-одринки на вътрешната Македоно-одринска революционна организация. Тюфекчиев е изключително опасен човек, замесен в много покушения и атентати не само в България, а и на Балканите. Той е организатор на убийство на бившия премиер Стефан Стамболов, на неговия финансов министър Христо Белчев, както и на българския дипломатически агент в Цариград доктор Георги Вълкович. Оперативното ръководство е поверено на Мехмет Садък Бей, потурчен българин, бивш четник на Яне Сандански, участник и в други афери. Тюфекчиев избира мястото на атентат. В София един по един идват Мехмет Сейфедин, единственият турчин в операцията, Иван Ики Люлев, македонски българин, пристига под турско име с турски паспорт, Владо Чолаков, известен разбойник, търсен от българската полиция, пристига през Трънско. Двамата са членове на терористичната групировка Червените братя, която гравитира около сандинистите и младотурците. Четвъртият е Христо Иванов Дежурния. Бомбата е една от 4-те останали след непроведения атентат в катедралата Свети Александър Невски. За охраната на казиното по време на бала отговаря 45-годишният инспектор от обществената безопасност Стефан Стоилов. Тюфекчиев го подкупва с 30 000 лева, за да свали охраната от южната страна на сградата. Мехмет Сейфедин влиза в казиното пръв от атентаторите през главния вход с редовна покана и с негърска маска. Незабелязано отваря южната врата на сградата и пуска вътре и Килюлев и Дежурния. През отворен прозорец Владо Чолаков им подава бомбата, за да я поставят в ложа номер 5. На 1 февруари 1915 година, буквално след като се е слегнал дима и праха от експлозията, в руините на казиното пристига същия този Стоилов, за да разследва какво се е случило. Като експерт със себе си той води Нум Тюфекчиев да даде оценка за взрива и експлозията.
Без да му мигне окото, Тюфекчиев заявява, че става дума, разбира се, за сръбска бомба, произведена във военните заводи в Крагуевац. Тюфекчиев нарежда на другия ден на Санко Антов и на дежурни да отидат да свидетелстват полицията срещу Викентий Поп Анастасов. Любопитното е, че дежурни си получава своите сребърници. Той получава наградата от 20 000 лева, която е обявена за този, който даде информация за атентата. Най-тъжното в цялата история е, че през цялото време българските власти са били информирали и са знаели откъде е дошла заплахата и кой е организатора. Както при предишни два атентата, които са предотвратени, сигналите са подадени от Исмаил Хакъбей от Истанбул. Това е българинът Георги Парталев от Велес. Той е бивш деец на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. Когато започват братоубийствата и борбите вътре в организацията, той се присъединява първоначално към анархистите от Червените братя, но след това отива директно на служба в турската полиция. Давайки си сметка какво се върши срещу България, той започва да сигнализира българските власти за заплахите. Даже по време на самия атентат и наследствието той е вече във Велико Търново, избяга от Истанбул и се укрива там. Друга любопитна подробност е, че пак на 1 февруари 1915 година от София за Истанбул си заминава и турският военен аташе в София, Мустафа Кемал, който ще остане в историята с името Ататюрк. Не знаем със сигурност, но почти на 99% можем да предположим, че Мустафа Кемал е присъствал на този свой последен маскараден бал в София. Впрочем, на тези балове той е обичал да се маскира като еничар. Бил е популярен и даже се е снимал в тези одежди. Можем само да предполагаме като ръководител и на турското военно разузнаване в България какво е знаел за готвения атентат, но каквото и да се е случило, атентатът вече е бил факт, а България в крайна сметка през есента на 1915 година ще се присъедини към централните сили, което е било една от целите на атентата. И след 3 години ще плати жестоката цена за този избор. През следващите години ВМРО ще избие почти всички замесени в атентат. Укрил се през Египет чак в Америка, единствен оцелява Христо Иванов Дежурни. Трагедията в казиното през 1915 година е повод на 21 април да бъде създадено военното контраразузнаване. Военните нямат доверие на полицията. Заключението на тяхната експертиза за взрива в казиното е доста по-различно от версията на Тюфекчиев. За тях ръчно преносимата кубическа бомба е от вида на взривните материали, доставени за българската армия през 1908 година и то от фабриката на Тюфекчиев. Металната кутия била напълнена с бертолетова сол, захар и около 30% сяра. Понеже фитилът бил доста дълъг, за да имат атентаторите 2 минути за изтегляне, шнурът се измъкнал и взривът бил непълен. Това спасило живота на много хора. А иначе казиното е окончателно взривено по време на бомбардировките над София през Втората световна война. След 1946 година е частично възстановено и днес салоните са част от Градската художествена галерия на София.